Здравейте, тиктокаджи, здравейте, коле гурбечи, добре дошли в предаването Неволите на един гурбече в Германия. Хайде, продължаваме с търсенето на работа. Тези от вас, които за първи път попадат в канала, аз живея в Германия от 2014 година насам. Преди 7 месеца напуснах работа и от тогава насам съм в бюрото по труда. И продължавам да си търся нова работа. Що напусна гурбече старата? Ами просто губех 2 часа с отиване и връщане до работа. 40 км в една посока. А и работата беше такава. Почваш от 2 часа, не знаеш кога свършваш, защото това беше една птицекланница и колкото бройки пилета докарат вече. На ден между 130 и 150 хиляди. Та работата продължаваше между 10 и 12 часа на ден. Сложи и 2 часа отиване и връщане до работа, 14 часа. Докато се изкъпеш, докато хапнеш, 15-16 часа на ден демек отиват за работа. Но ей, тъй издържах 11 години ще. Карай, както и да е. Някои ще кажат, в Германия е забранено да работиш повече от 8 часа. Може да е забранено за теб, за нас не беше. Някои пак може да си кажат, това сигурно е била някаква малка фабрика с работодатели чужденци. Нищо подобно. Чистак бърсак, немска фирма с над 600 души работници. И всичките часове, които си изработил за месеца, нали, ти се плащаха до секундата и си ги изписваха в фиша за заплатата. Така че не беше незаконно. Напълно законна робия. От тогава насам и подавам молба за работа тук-там. От 2 места получих одобрение. Обаче фирмата не ти казва нито какво ще работиш, нито пък колко ще получаваш. Само ми вика, вземи документите и ела да подпишем договора. Договор, ама кой договор? За колко пари? За каква работа? Да ти кажа, това се случва чрез посредническа фирма, не е директната фирма. В Германия на много редки места можеш да почнеш директно в фирмата. Трябва чрез посредник. Иначе в заплащането няма много разлика между заплатата, която ти дава посредника и директната фирма. Поне аз където работех преди беше тъй и от приятелите, които съм чувал, нали, разликата е максимум 50 цента, 1 евро за час. А сега говорихме с едни приятели, те питаха за работа в тяхната фирма, техните шефове, обаче те са им казали, нека да се запише в посредническата фирма и да изчака, когато стане вече. Може би още тази седмица, може би след месец, това не се знае. Аз да ида да се запиша пък, каквото стане вече. Тук някъде е тая посредническа фирма. Дай да видим какво ще стане. Дали въобще ще ме запишат. Аз не си взех нито час, нито термин. Тъй си взех паспорта и отивам. Не е лесно с намирането на работа в Германия. Вика си много фабрики, това, онова, търсят се много работници, обаче когато останеш да си търсиш работа, нещата и че не изглеждат розови. Както съм казал в предишни видеа, прекалено много фабрики се затвориха в Германия за последните 2-3 години. Стотици хиляди останаха без работа и сега всички тези хора търсят работа. Така че се бориш за едно място с много хора. Това е фирмата, в която трябва да се запиша. Най-мразя подобни неща. Търси си работа. Спонтанни мисления. Не знам какво ще се получи. Ще видим. Ще ти разкажа после айкам. Още не съм закусил. 8:30 е. Рано дойдохме. Die Telefonnummer ist aktuell. Nein. Aus. So. Та се записахме. Служителката също е нова. Мисля, че е украинка или рускиня. И нейният немски е като мое. Тангара, тунгара, нали видя? Та сега, това, което искам да ти кажа е, че трябва да почваш да спестяваш от младини. Да се научиш да инвестираш. Що? Защото когато дойдеш на моите години, или по-стар, на 50, 60, 70 години, за да не правиш евала на всякакви хора, трябва да осигуриш своята финансова независимост. Седи си гладен, жаден, бос, няма да го кажа. Но не си купувай неща, които въобще не ти трябват. Не си купувай всеки нов модел телефон. Не си купувай скъпи коли. Скъпи коли за по 30-50 хиляди евро. Когато имаш възможност, спестявай. Тая кола за 50 хиляди евро ще те закара точно там, където ще те кара и една кола за 5 хиляди. Този телефон, който купиш за 2000, ще върши същата работа, която върши телефон за 200 евро.
окей, мога да разбера, ако печелиш на месец по 6, 7, 8 хиляди евра, може да си ги позволиш. Но имам познати, които дават по 30 хиляди евра, 40 хиляди евра за една кола, а работят за 2000-2500 евра. Максимум. Утре, други ден, ако им се случи нещо, ако ги изкарат от работа, остават на улицата с колата си. Разбираш? Та накратко, което искам да ти кажа. Гради бъдещето си. Гради бъдещето си така, че когато дойдеш на 40-45 години, да може да си кажеш: аз от тук нататък може и да не работя. От тук нататък на мен ми стига една мини работа. Един-два дена, като си работя на седмица, това ми е достатъчно. Това трябва да може да го казваш, когато си на 50 години, максимум. А не на 60 години, когато си да правиш евала на всякакви отрепки. Ти що не го направи, горвече? Ами, защото и аз си мислех като днешните млади. Сиктерят, утре, други ден ще намерим парите. Да, ама не става тъй. И когато почнеш работа, не си мисли, че колегите, че приятелите, за които си готов да направиш много, ще направят за теб това, което ти си готов да направиш за тях. Аз не ти казвам да се дистанцираш от хората. Казвам ти просто, че трябва да си внимателен. Не трябва да се доверяваш на всеки. Било то колега или било то 30-40 годишен приятел. Когато изпаднеш в нужда, когато паднеш, никой няма да е около теб. Вярвай ми. Никой няма да те пита как си, що си, какво правиш. Остави, че няма да те питат, но повечето и ще се радват, че си изпаднал в трудно положение. Светът просто е станало такова място. Не аз да съм добре, а Вуйо да е зле. Много малко ще са хората, които наистина ще те протегнат ръка. Повечето, както казах, даже няма да ги интересуваш. А уж преди сте били ханджа-гунджа. Камон. С напредването на годините фирмите не искат да взимат стари работници, разбираш ли? Защото след 50-те вече почват болестите. Ще си взимаш болнични, няма да си пъргав жив като младите. Сигурно за това. Но според мен пък правят грешка. Младите повече взимат болнични, повече се лигавят, по-несериозно държат работата. А такива като мен гледат да се настанят някъде и да избутат там до пенсия. Но се вземи във ръце, стегни се и спестявай. Това е, което мога да ти кажа. Действай докато е време, събирай си паричките, не ги харчи за глупости. Прави си пак ваканциите, яш, пий, живей, но не сватбарската палдара кюлдера. Сега момчето се прибра. Аз да си пусна още една-две молби за работа по интернета, да видя какво има изклейнан зайгето. Татъй, действайте умно, разумно, живи, здрави и до нови срещи.